Ако сме се, така да се ориентираме към започване, малко е странно да се чувам гласа с ехо, доста е объркващо. Така, значи аз съм Иван Манков, горе-долу, казват ми Гатака от време на време, може да се засичали някои от новите неща. И в тази лекция за 40 минути искам да ви обясня някои от новите неща за Laravel петицата. Защото много мейлове получавам с едни и същи въпроси, които в крайна сметка са едни и същи. И ще се опитам малко да разболя мистерията тук. И общо взето в първите две лекции видяхте как Java и .NET си ги мерят, кой е по-добрия. И докато те го правят, ние хората деца се занимаваме с PHP, Python и така нататък, просто си вършим работата през останалото време. Така, оттаваме се на спокойствие. И без да се засегате с така приятелско заяждане, видяхме, че RAD application в тези два езика или се свежда до използване на някакви уизарди, или просто от някъде варите един тайнствен нотпад, от който копирате кода, който слагате. Надявам се не са засегнати. На PHP нещата стоят малко по-различно. Общо взето, знаете, това е език за мазачи, който всъщност е третия по света по използване. И Laravel всъщност е един много читав фреймворк, защото той взема една много добра позиция. Значи, ако искате да правите нещо мъничко и бързо, може да си направите ваш фреймворк или ако използвате нещо като Slip. Ако ще правите голям сериозен проект, имате Symfony, имате Zen фреймворк, и стъпвате на тях. Laravel е по средата. Когато искате малко по-мащабен проект, обаче нямате времето или желанието да правите някакви ваши неща отдолу, пък не искате комплексността на целия Zend и така нататък. Така че Taylor Lautwell, който е създателя на Laravel, намери много хитър бизнес модел да вади пари от него, който е удобен за всички, и сега работи фултайм за разработването на този фреймворк и пусна версия 5, която е доста по-различна от четворката. В смисъл, концепциите са същите, но нещата са различни. Това, което виждате в момента, е чиста инсталация на една Laravel петица през Composer. Няма да минам през този процес, защото той е елементарен. Но първото, което ще видите, че има малка промяна в структурата на директориите. И най-грубо казвам, няма да ги разглеждам всички на един път, не искам да е енциклопедия, но в App се намира целия ни PHP код. Значи модели, контролери, каквото и да е било бизнес логика, от каквото и да естество седи някъде по тия папки. Това е което ви трябва да знаете. Другото, в конфиг ясно седят конфизите, в публик седи всичко, що е публично, CSS, JavaScript, имиджи и така нататък. В ресурси седят вютата ни, преводите, евентуално, ако правим интернационализация, и някакви други асети, които не са PHP код, ама не трябват за програмата. И Storage е папка, която той Laravel се ползва за правене на неговите неща. И всъщност, първото нещо, което трябва да направите, когато качете Laravel петицата, е да направите PHP Artisan. Ако не знаете какво е Artisan, това е Command Line Tool за, специално за Laravel, който помага да се свършите много други неща. Да напишете Fresh. PHP Artisan Fresh. И това, което ще направи, е да изчисти абсолютно целият скафолдинг, който идва с Laravel. Значи, обратното пак, на което видяхте преди малко от другите хора, но Laravel идва с Bootstrap вграден, с всичките тия удобни неща, които ще ви помогнат да направите нещата по-бързо. Ако започвате да се учите с Laravel, силно ви препоръчвам да ги махнете, да видите как работят нещата отдолу и впоследствие, като сте убедени, да почвате да ползвате тези скафолдинг неща, да минете към гълб и всички други газарики, които са вкарани в петицата. Но, реално какво се случва в момента? Като видим цялата тази структура на директориите, и ако влезем в App конкретно, има една много голяма разлика. Имаме HTTP и имаме и конзол. Значи, тези две папки имат много сериозно значение. В HTTP се намира кода, който трябва да управлява всичко, което ни влиза през браузъра HTTP заявките. Значи, това са контролери, това е веб-авторизация и всички други такива подобни газарийки. В конзол папката се намира кода, който ще се изпълнява примерно от cron jobове или нещо от сървъра. Защото много често се случва, дигаме някакво приложение в интернет, и в един момент обаче трябва да правим някаква системна администрация. Примерно през 5 минути нещо да минава, да праща мейли или така нататък. И е много голям проблем, ако този код го сложиме в мястото, където се очаква да има HTTP заявки и други подобни неща. Защото трябва да се правят ни мокове и... Абе, грозна работа. Реално, всичко, което ще ви идва от командната линия, седи в конзола, всичко, което ви идва от HTTP, седи в тази папка. Така че реално е в тези папки работим. И ако погледнете какво имаме, контролери, middleware, request, kernel и routes. Значи контролерите мисля, че са ви ясни. Няма какво да обяснявам. Това е входящата точка на приложението и рутер в крайна сметка казва спрямо адреса, който е в браузера, кой контролер да извика, след това контролер решава какво да прави, кои модели да вика и други подобни неща. Middleware и request са две нови концепции и силно се надявам да остане време да ги разгледаме в тези 40 минути, но нека започнем на практика.
Когато инсталирате самия Laravel чистичък, това, което ще имате в контролерите е един Welcome Controller, който има просто примерен код. Сега, естествено, аз ще го разкарам, защото не ми трябва. Другото нещо, което... Къде е делите тук, да? Другото нещо, което ще разкарам е в самия Storage, в ресурси, в View, имаме Welcome Blade PHP. Това е темплейт. Ще го разкарам и него. Сега, нека да се направим един нов контролер. Естествено, може да цъкнем с десния бутон, да кажем New, PHP Class и така нататък. Или естествено, може да ползваме PHP Artisan Make 2. Контролер и да му дадем някакво име. Примерно, окей, нека да бъде Index Controller. И контролера е създаден. Всъщност, това, което ще направи, е да не създаде един файл. Ако това го направим на ръка, ще се случи същото нещо. В смисъл няма разлика, няма никакви магии отзади или писане по някакви скрити конфигурационни файлове. Всичките тия методи, които виждате тук, са по дефолт. Защото Laravel е направен да работи RESTful. Тоест, имаме методите за взимане на ресурс, за създаването, за запазването, за обновяването. По никакъв начин не сте задължени да ги използвате. Може съвсем спокойно да ги разкарате или да ги кръщавате по начин, по който искате. Това е конвенция, която е хубаво да спазвате. И хубаво, имаме този Index Controller, ще се извика този метод. Как ще стане това извикване? Отваряме root файла. Това е най-важното нещо. Root файла. И той казва, че при този адрес, когато дойде заявката, трябва да се извика Index Controller и да се извика неговия метод Index. И това е всичко, което трябва да направим. И сега, ако напишем едно echo, примерно OK, и отворим това нещо, ще видим, че трябва да имаме OK. Сега, ще пусна един сървър. И стартира, между другото, сървъра стартира, само да кажа, за по-малко от секунда и няма нужда от такива неща и вече имаме OK. Така. Окей. Сега, нещо много важно за Laravel, независимо от версията. Никога във вашия код не трябва да имате ехо. Никъде на нито едно място. Контролери и всякакви други такива неща винаги трябва да връщат. Винаги трябва да имаме return. И какво ще върнем, дали ще бъде view, дали ще бъде response, дали ще бъде redirect или нещо подобно, винаги трябва да има return. Ако имате echo някъде в Laravel приложението си, имате грешка, правите нещо неприятно. Така че, това, което искаме да върнем в нашия случай е едно view. Това е просто функция. И на това view трябва да му кажем, всъщност трябва да кажем кое view точно искаме да изкараме. View-тата се намират ето в тази папка, resource views. Тук може да спрем колкото си искаме под директория, аз ще направя например public. И вътре в публик ще направя един файл, който се казва index. И го кръщавам index.plate.php. Blade е много важно, защото Laravel, когато види, че някой файл такъв има разширението Blade, започва да го третира като Blade template на система и работи по правилния начин. Не е задължително да използваме Blade. Може да си пишем чисти, пълни, нормални PHP файлове тук, ако искаме, и да си смесваме 2 или 3 езика в един файл. Нали, колкото и да е грешно, понякога се налага да се прави. Така че, имаме този индекс. Как казваме на това view да го извика? Ами много просто. Казваме, че той се намира в пабликата public и точка индекс. Това е всичко. Виждате ли, че няма точка blade, няма точка php, няма подобни неща. Това е начинът, по който казваме, че искаме view-то индекс от пабликата public. И ако презареди се в момента страницата, всъщност той е празен индекс, естествено, то някакво си види. Но ако презареди, получаваме това view. Сега, аз имам тук един малък, просто да не ме гледате как се мъча с HTML да пиша. Реално това е стандартен Twitter Bootstrap файл, който реално като го презаредя, нещо не се инклубна. Някои от CSS-овете не се инклубна. Странно. Това защо седи тук? Да, изключително много пупно, защо не ми инклудна CSS? Саботаж. Саботаж, преди малко работеше. Не, става въпрос, че той просто не мога да се намери файловете в момента. Не да ви само имам ли ги публик. Ами аз нямам GSS файла. CSS файла, някой ги изтрил. Добре, бе, окей, няма значение, ще минем и без тях се, няма никакво значение, няма да свалям целия Bootstrap на ново, но добре. Да кажем, че имаме отгоре едно меню и всъщност искаме сега да направим регистрация на потребителя. Тук имаме линка, който като го натиснем искаме да отидем в някаква форма, където мога да регистрираме потребителя. Как става цялото това нещо? Първо ще ни трябва нов root, защото това е нова страница, това е нова входяща точка на приложението. И този root ще бъде get. Вижте, в Laravel 5 може да използваме стария синтакс с достъп до статичен метод или да използваме просто get. И казваме, че ако URL-то ни е, да го кажем, out.register, ай така, искам да ни се отвори out-controller метода register. Ай така, нищо повече. И нека да го направим този контролер.
Ти знаеш, че нещо е тази. Знам. Добре, сега ще ви го покажа. Settings, switch mode, секунда. Така, реално правя този контролер и естествено обърках го, защото трябва да е out контролер, направих два. Ох, съм друга пак. Да, ще трябва да сложим един интервал. Окей, както и да е. Всъщност, направи си един нов контролер, може би на ръка ще да бъде по-лесно. Тази опция накрая Play всъщност ми казва да направи само контролера, без да слага никакви методи в него. Добре де, окей, имаме в рулта, казали сме, че трябва да има метода Register. И си правим една функция, която се казва Register, може да е публична и така нататък, и тя естествено отново трябва да върне едно view, което ще бъде view-то, където ще се държи самата форма за регистрация. И тя ще се намира в папката Public Register. И това е всъщност всичко. Нека да направим този файл и да видите какъв проблем се сблъскваме в момента. Казвам, че се казва register.plate. И сега, ако искаме да покажем тази форма, отново трябва да взема целият този boilerplate. Мисля, че има тагове и така нататък да ги сложи. Естествено, във всеки език, когато трябва да дублирате едно нещо на повече от едно място, значи правите нещо грешно. Няма ли някакъв механизъм този, ето това нещо да се седи на едно място, а пък темплейтите просто да се инклудват? Сега, това е класическия начин в PHP. В самия темплейт може да правим разни инклуди, инклуд хедър, инклуд фудър и така нататък, което не е грешно, но не е от най-удачните начини. Laravel 5 има така наречените лейаути. Нека ви покажа как работят. Ще направя едно нещо, което го кръщавам layout.plate. Може да го кръстите както искате, няма naming convention. И тук ще взема абсолютно всичко, което е общо между лейаутите. Абсолютно всичко. И забележете, ето този странен синтакс. Маймунка и от контент. Всъщност, тук ще бъде сложено нашето съдържание. Тук казваме, че това ще бъде темплейта, тук ще бъде съдържанието, това ще бъде различно за всяка една страница и това след него отново ще бъде различно. Сега, нека да видим как в индекса ще сработи това нещо, защото ако сега отворя индекса, няма да видя нищо, защото самия ни индекс файл е празен. Трябва да кажем, че той екстендва public.layout. Трябва да кажем, че това нещо екстендва този layout. Следващото много важно нещо е да направим така наречения section и да кажем, че той се казва content. Думата контент няма нищо специално, ние сме решили така да си казвам. И трябва да сложим задължително стоп. Така, сега в момента, ако презаредя, имам, да, ето тук не трябва да имам точка запетайка, и имам абсолютно същото нещо, както преди малко. Сега, вижте сега какво се случва. Когато контролера види, че трябва да покаже public index, самия Laravel влиза вътре, отваря индекса и казва, аха, ясно, аз трябва да екстенд на тоя layout. След което екстендва си, обработва си този layout, който трябва да се прави с него, вижда, че има някаква секция в индекса, която се казва контент. И нека да сложим някакво съдържание вътре. Е така. След което какво прави? Съдържанието, което се намира между section и stop, абсолютно какъвто си искате HTML тук, се взима и се слага ето на това място, където е yield контент. Тук може да окръстим Hubble Bubble. Както искате, няма никакъв проблем, няма naming convention. И между другото може да използваме повече от един yield. Примерно, ако някъде друга не трябва нещо като sidebar, може да кръстим, да направим един yield sidebar и може примерно тук в индекса да си отворим нов section, който ще се казва sidebar. Задължително слагайте stop, защото лоши неща се случват. Казваме sidebar и цялото нещо работи. Това е изключително гъвкава и мощна система за layout, която може да правите наистина страхотни неща с нея, защото реално ние може да смените целия си layout, без въобще да се налага да пипнете нищо вътре в самите ви индекс файлове. Така че няма да влизам в големи детали за нея, защото общо взето, естествено като всеки друг, аз съм ограничен с времето, искам да ви покажа по-важни неща. Но това, което искам да направя в момента, е когато отидем в регистрация, когато натиснем на регистрация, отидем и да видим формата за регистрация. Ясно, направихме този root, който трябва да отиде към out controller register. Всъщност там ще поемем показването на тази форма. Въпросът е, че ето този линк, който е тук регистрацията, не сме го казали да води никъде. И Laravel има няколко начина за отправяне на адресите. Един от тях е да използваме Action. И в Action да сложим името на класа, който искаме да бъде показан. Сега забележете, че тук нещата са малко обратно. В root ние сме казали, че това е пътя и при този път трябва да се изпълни този код. Когато генерираме URL-то, го правим обратно, казваме кой код
искаме да се изпълни този клас и метод, и той автоматично знае кой адрес да вземе. Сладкото на този момент е, че ние, ако искаме да сменим пътищата по някаква причина в последствие, направим рефакторинг на самия ни RESTful сервис, няма нужда да пипаме нищо по имената на класовете и така нататък. Защото ще влезем в rootfile, ще си направим рефакторинг и ще си сменим имената, но абсолютно всички линкове, които сме закачили, няма да се променят, защото те са вързани към имената на класовете. Ако тръгнем да правим рефакторинг на имената на класовете, естествено, тогава трябва да пипнем тук. Но по-често се прави рефакторинг на адресите, отколкото рефакторинг на класовете. Така че, ако това нещо го направя в момента, е натисна на регистрация, URL-то се смени, отивам в Register, т.е. ето този Alt Controller, ето този метод се извика, извика се Public Register, който в момента няма абсолютно нищо, и нека да кажем, че той също ще екстенне public.layout, така, и да сложим пак един Section Content. Така. И нека да сложим формата за регистрация, която пак за да не ме гледате как пише, просто съм си я копирал като HTML. Тук няма нищо, просто най-обикновен HTML с бутстрапските класове, за да изглежда по-хубаво, ама нещо не успях да го направя. Така, окей, имаме си една форма. И това ще е стандартната форма за регистрация. В крайна сметка. Сега, нека да продължим с процеса нататък. Ако натиснем на тази форма, веднага получаваме една грешка. Token mismatch exception. И тук всъщност има няколко неща, които трябва да видим. Първо, тази форма къде отива. Първо, тя ще бъде пост, защото регистрацията винаги трябва да бъде пост, така или иначе. Но, къде отива? Трябва да създадем root. И този root, всъщност, ще бъде пост. Ще бъде към адреса outregister, обаче ще се извика метода registerUser. Сега, това не е най-добрата naming convention, но това, което искам да ви покажа в момента е, че виждате ли как адресите са едни и същи. Обаче е заявката. Самия глагол е различен. Единият път е get, единият път е post. Laravel прави разлика между тези неща. И ако е get заявката, ще изпълни това, ако е post заявката, ще изпълни това. И тъй като искаме post заявка, трябва да отидем в Alt Controller, да си направим пак една функция Register User. И тук трябва да управляваме цялото нещо за самата регистрация, валидация и всичките други неща. И ако това нещо го направим, всъщност това, което трябва да направим също е да сложим и URL на самата форма. Защото то лео вече не ми трябва, защото все пак формата трябва да се очи някъде. И естествено логиката е абсолютно същата. Казваме Action. И на пръв поглед всичко работи. Сега, като натисна Давай, получаваме грешка. Тази грешка, Token Mismatch Exception, се получава, защото Laravel абсолютно всяка една post, put или delete заявка е прекарвала през така наречения Cross-Site Script Reference Checking. Това е защита и тази защита предотвратява някой да не ви избабани много брутално сайт. В смисъл, ако не знаете какво е Cross-Site Script Reference, запознайте се с нея, независимо на какъв език, това не е PHP нещо, това е web нещо. Независимо на какъв език и можете много брутално да бъдете избабанени и затова Laravel по дефолт включва цялото нещо. Начинът по който се оправя това нещо е да направим един input, който е type hidden, който има името долна черта token и който има стойността, която се взима от CSRF token. Сега, това нещо, ако в момента го презаредя, заради формата ново има това, с което полевате, формата минава. Влизаме вече в този метод на OutController, но нямаме нищо в него. Цялата идея на този CSRF токен е да предпази. В смисъл, ако видим изходния код, секунда, не на тази страница обаче, а на тази страница. Ако видим изходния код, ще видите, че има някаква много странна стойност тук. Тази стойност е асоциирана към сесията на конкретния потребител. И ясно, че заявката, когато дойде от самата форма, тя носи в себе си ето това нещо. Но това нещо е записано в сесията на потребителя и се прави проверка дали двете отговарят. Ако не отговарят, директно спира изпълнението, защото това е атака. Ако отговарят, тогава се продължава изпълнението на програмата. Сега, първото нещо, което трябва да направим, когато искаме да обработим, т.е. когато искаме да направим регистрация, е да проверим дали данните са верни, дали потребителя не е написал някаква глупост, т.е. валидацията. Как може да направим валидацията? Ами сега, Laravel си има Validation Service, който може да го направи вътре в контролера. Обаче, в версия 5,
се вкарва една концепция, наречена request. Защото вижте, валидацията е много сложен топик във всички езици. Къде ще я правите? В модела, в контролера, в някакъв сервис отстрани. Най-правилно е да бъде в модела. Въпросът е, че понякога има повече входящи данни, които участват в валидацията от данните, които трябва да отидат в модела. В смисъл, това е много сериозен топик, няма абсолютно решение и всеки има различни подходи. Решението, което Laravel са избрали за това нещо, е да се използват така наречените реквести. Виждате ли, че в HTTP има една папка requests. Нека да направим един request. Реално тези реквести са нещото, което се грижат за валидацията на данните. И аз ще кажа PHP artisan make request и ще дам някакво име, примерно user register. И имам този файл, който се намира в тази папка request. Между другото, може да си го направите семички на ръка, никакъв проблем. И да, естествено, трябва да бъде с главна буква, защото иначе няма да станат нещата. Всъщност не ще станат, но просто е просто. Сега, тук има два метода основни. Authorize и Rules. Authorize ще се изпълни преди да тръгне каквато и да е било валидация. Идеята на този метод е да сложите вашата логика дали потребителя принципно има право за достъп до този ресурс. Примерно, ако някой ресурс е само за логнати потребители, тук вътре проверяйте дали потребителя е логнат. Ако имате нещо role-based, проверяйте дали има необходимата роля. Цялата логика е, ако този метод authorize върне false или нещо, което се каства към false, заявката директно спира изпълнение, въобще не стига до контролери, до модели, нищо въобще, нали, дърпаш алтера, нали, туф. И това е. Ако върне true, тогава вече може да мине цялата проверка. Тук може да пишете каквато си искате логика. Но в момента, в който кода дойде тук, вие имате инициализирана база данни, имате request, целият Laravel е дигнат. Т.е. тук може да използвате всичко, което знаете и можете да използвате. Ако това нещо мине, след това се отива на rules. Тук всъщност задаваме серия правила, които казват спрямо от данните, които са дошли, дали те отговарят. И това е един най-обикновен масив, който има един много интересен синтакс. И този синтакс е следния. Значи, ако погледнем формата, тук имаме полето email, имаме pass и имаме password 2. Трябва да валидираме тези три стойности. Първо дали са имейли, дали са пароли, дали отговарят. И вижте как става цялото нещо. Отиваме в този... ето тук и казваме, добре, името на самото поле, на самия input, който е имейл, трябва да бъде required, задължителен. Трябва да бъде имейл. Това е напълно достатъчно. Всичко останало Laravel ще го свърши автоматично за нас. Следващото, което искаме да проверим, е pass. Той е задължителен. Трябва да бъде минимум 5 символа. И това е достатъчно. И как го кръстих? Това другия password 2. Password 2 трябва да бъде също задължителен. Така, и трябва да бъде same с pass. Тоест даваме името на колоната, която искаме. И ако искате, вярвайте, това е всичко, което трябва да направим, за да си пренаправим валидацията в Laravel. Сега, тук идва големия въпрос. Имаме този клас User Register. Откъде Аджеба го извикваме? Откъде Аджеба знае Laravel, че този конкретно клас трябва да се извика с ето този метод? Еми тук идва Dependency Injection. И начинът е много простен. Просто казваме User Register. И това е всичко, което трябва да направим. Това е Dependency Injection. Ако не знаете какво е Dependency Injection, независимо на кой език, силно ви препоръчвам да се запознаете. Тази концепция има, както видяхме, в Java и в C-Sharp, в Angular, дори на JavaScript успяха да го направят това нещо, защото има смисъл. А в JavaScript да направиш Dependency Injection е горе-долу като да напишеш Office 2013 на Assembler за Macintosh. Общо за това нещо много се смешно. Но вижте сега, цялата идея е, Laravel работи много силно с така наречени IOC контейнери и Dependency Injection. И когато дойде заявката да се изпълнява този метод, той ще види, че тук, като параметър на метода, има нещо, което е User Register. Ще направи инстанция на този клас автоматично за нас, прямо името. Като направи инстанцията на този клас, първо ще мине през Authorize, след това ще мине през Rules и ако нещо се издъни от тези неща, ще спре изпълнението. Ако не се издъни, тогава вече кода на контролера ще се изпълни. Тоест, ако ви се издъни валидацията, ви е гарантирано, че нито един ред от контролера няма да мине. И вижте сега какво ще стане, ако изпълня това нещо. Получавам forbidden. Това между другото се случва, защото ето тук в authorize, какво ви казах, върне ли false, директно спира изпълнението. Ако върна true, ето така, и презареди, се връщаме обратно в страницата, имаме грешки. В смисъл, валидацията се издънила в момента, но не показваме грешките. Но това, което иска да ви покажа е, че ако върнем false, ще ни хвърли exception. И между другото, ето тук има една папка, която специално е направена да си пишем нашите exception. Защото в Laravel конвенцията е такава. Ако да си правиш собствени exception и като си издъни нещо,
да се тронеш или глобален ексепшн, да си го фанеш на едно централно място и вече там да си прецениш какво направиш, да редиректваш към потребителя към някаква друга страница или така нататък. Не е задължително да го използвате, но общо взето това е правилният начин. Сега, какво става? Когато си издъни самата валидация, автоматично този валидатор клас, този request клас, целият Laravel ни връща към страницата, от която сме дошли. Т.е. прави нещо като redirect back. Въпросът е, че слага серия допълнителни данни в този отговор. И тези серия допълнителни данни е, че попълва една променлива наречена errors, т.е. грешките. И всъщност пак ще копирам един малък код, който няма нищо специално в него. Значи, проверяваме дали грешките, тази променлива грешките е празна. Ако е празна, нищо не показваме. Обаче ако не е празна, тогава просто форичваме всички съобщения в този масив грешка, което е най-обикновен масив. И това нещо го показваме в браузър. И вижте сега какво се случва. Влизаме за първи път в страницата, нищо различно, защото ето този масив грешка е празен. Пишем някакви глупости, натискаме давай, връщаме се обратно и виждате ли какво се получава. Имейла трябва да бъде валиден имейл адрес, паролата 2 не отговаря с парола 1. Тоест имаме вече реална валидация. Окей, да вземем да сменим между другото имената, на, в смисъл текстовете на тия съобщения, защото не ме кефят. Как става? Супер елементарно. Отиваме в User Register и трябва да override-нем един метод, който се казва Messages. Реално трябва да върнем един масив с новите съобщения, които са на български. Сега ще ги хардкодна, но спокойно може да използвате интернационализация и всеки други такива чудеси. И какво казваме? Email.required ще съдържа и аз сложи mail. Така. Това е масив, запитайка. Така, email.email я дай валиден имейл. Тоест, това, което правим в момента е, че казваме за това поле, тази валидация, ако се издани, върни ми този текст. И вижте сега какво ще се случи. Къде е грешка? Защо е грешка? Защото да, е така трябва да правим. И вижте сега какво ще се случи, ако натисна дай. Веднага идва прехвърлянето на български. И между другото, това са валидации по данни. Може да ги разширите. В смисъл има самия фреймворк, има възможност да си добавите и с ваши собствени правила, да правите заявки към базата данни и така нататък. И всъщност нека да приемем, след това ще ви покажа, ако стане време, дай Боже, ще ви покажа малко по-сериозен пример. Но нека да видим как ще го запишем това нещо в базата данни, как ще го запишем това потребител. Ами ясно е, че ако тук влезе вътре, в това ред 16, валидацията е минала. Значи трябва да направим запис в базата данни. Сега, тук също има различни подходи. Може да напишете цялата логика вътре в контролера, въпреки че това не е препоръчително. Ако е нещо малко, няма проблем да остане там. Основната концепция, към която трябва да се стремите, е контролерите да не ви бъдат повече от 2-3 реда код. Съвсем сериозно. Дали ще използвате Command Bus, нещо за което трябва да се запознаете, ако искате да работите с Laravel 5, защото е много добра концепция. Дали ще използвате репозитори или други подобни неща, има много различни софтуерни подходи, по които може да решите този проблем. И тук говорим за чисто софтуерна архитектура, не говорим за специфика на PHP или нещо подобно или конкретно на Laravel. Но да кажем, че аз искам да запиша този потребител. И какво правим? Първото си правим на променлива. User е равна на new user. Сега ще кажете топа user, откъде се появи сега от тук, от никъде, откъде се пръкна. Значи по дефолт Laravel идва с един такъв клас user. Е това нещо. Което между другото съвсем спокойно, мога тия всичките неща да ги изтрия, защото не ни трябва в момента. Това е така наречения ORM. Това е така наречения Eloquent. Виждате ли, че това е един обикновен клас, който е екстендва модел. И тук имаме едно свойство table. Всъщност това е името на таблицата. Откъдето трябва да чете, където трябва да пише. Ако не знаете какво са ORM-ите като цяло, силно ви препоръчвам на всеки един език да погледнете, вършат много добра работа. Не са идеалното решение за всяка ситуация, обаче спестяват страшно много описане. И всъщност, какво се случва? Когато направим нов юзър, тъй като това е ORM, аз мога да си му кажа юзър, примерно email е равно на request get email. Тоест това са данните, които са дошли от самата форма. Добре, това е достатъчно в момента и нека да кажем user save. Сега ще кажеш, добре, защо това е имейл, защо нещо друго? Вижте, ако отворим, примерно аз ще отворим PHP MyAdmin, защото ще е по-лесно визуално да се ориентирате отколкото в конзола. В този PHP MyAdmin имаме една таблица, която се нарича база, която се нарича Softune, и има една таблица Users. Значи, ето тази, това име на таблицата Users, всъщност трябва да отговаря задължително на ето това поле.
за да знае коя таблица трябва да работи. Също така, тук имаме колони от типа на имейл 1. Сега, защо съм е кръстил имейл 1, убийте ме, не знам, но съм е кръстил така. Но нямам шеста версия, това е първа версия на проекта, който правим. Добре, значи в този случай това трябва да бъде имейл 1. Сега, какво друго имам? Имам пасворд, имам само две неща. Имам и пасворд. Добре. Всъщност, по този начин, всяка една колона може да присвоим някаква стойност или да вземем някаква стойност от нея. И когато извикаме save, тогава самия Eloquent ще влезе, ще направи заявката, SQL заявката и в таблицата User ще запише в тези колони стойностите, които сме сложили. И това е всичко, което всъщност трябва да се направи. Сега, ако това нещо го направим в момента, естествено ще се издали по няколко причини. Нека да направим нещо валидно. Между другото, това ми е истинската поща. Трябва да сложим една парола. Няма да ви кажа. Това е така. И първо имаме проблем. Controller user not found. Значи проблема е, че този клас не е намерен. Естествено, трябва да го импортна. Да, е този клас ми трябва. Я да презаредим пак. И сега. Access denied. Значи нямам достъп до базата данни. И тук идва голям въпрос, къде си ги настроим всичките тези неща. Другото ново нещо в Laravel. Всичко става през env променливи. В рута на вашия проект имате един файл, който се нарича .env. И виждате ли, че тук имаме environment, app.qv и имаме dbhost, който ще е localhost. Database в моя случай ще бъде softuni. Username ще бъде gataka, това е изненада. И паролата ще бъде QWERTY. Между другото, не сте ограничени само до тези неща. Може да си слагате и ваши собствени директиви. Предимството на това е, когато започнете нов проект, в git ignore слагате .env файла. Когато къмитвате по GitHub или така нататък, той никога няма да бъде качен. Вие локално си работите с тези неща. Когато дигнете на някакъв сервер, т.е. има собствен локален env файл, в смисъл, това е най-елегантният начин да си спестите този кошмар с аз работя с такава конфигурация, този сервер работи с такава конфигурация, ама сега имам пароли за еди какво си и примерно вътре сте си сложили ключовете за Amazon, без да искате пушвате в GitHub, робота минава, взима ви ключа, почва да купае биткоин и ви идва сметка от 12 000 долара преди да ви спят серверите. Нема етап, много хора реват, дори наскоро във Facebook видях един българин, който 2000 кусур долара сметка. Тука ли? Опростиха ли ги? Добре, трябва да ги почерпиш, деца вика. Ето виж жив пример за това, какво става, когато си качите информация от конфигурационен файл, където не трябва по погрешка. Ти я махна веднага след това, нали? Достатъчно работа да ги хвали. Така че, това е причината, поради която се мина към env. Тук се държите всичките неща, които са при вас локални и си ги държите на сървър локални. Никъде не се появяват тези конфигурационни файлове, никъде в цялото пространство и всички са диви и щастливи. И аз сега да видим какво ще стане, когато промених достъпа, натискам send и какво би объркал съм нещо. И другото много важно е, когато промените env, трябва да рестартирате веб сервера, който имате, за да може новия environment да влезе или да, ако сте под Linux, нали, да го пушните. И сега, това е следващото нещо, 5 минутки, добре. Аз сега включвам на втора. Така, следващото нещо, което много обърка хората е това. Какви са тия updated tabs и какви са тия простотии? Това мен лично много ме дразни и дори лично бях писал на Taylor да помисля за това нещо, каза няма да го махна. Всеки един модел, т.е. всеки един клас, който наследява модел, си мисли, че вътре в самата таблица ще има две колони, които се наричат Updated App и Created App, които държат в себе си таймщам. Кога е направен запис и кога е обновен запис. Понякога може да ги искате, понякога може да не ги искате, аз реално никога не ги искам. И затова казвам Public Timestamps е равно на false. Е така, няма да ползваш. Нали, тази таблица няма такива простоти. И сега, когато презаредя, тара, няма ли празна страница, обаче като влезем вътре, еймана. Ей, тука съм. Еймана. Сега, трябва да сложим и паролата, трябва да сложим и да направим така, че да няма два еднакви имейла. Първо да направим така, че да няма два еднакви имейла. Това е много готин трик в Laravel валидацията. Връщаме се обратно в валидационни механизми. Вижте какво става. Е тук на имейл мога да сложа още една директива и да кажа unique. И да му кажа, че искам да бъде unique в таблицата users в колоната email 1. И вижте сега какво ще стане. Ако се опитам да направя регистрацията наново, ще ми каже, този email вече е бил взет. Защото ето това, което написах буквално с един ред, ще провери дали в таблицата users в колоната email 1 има нещо вече с този email. Няма нужда аз да си пиша SQL, да правя if-ове, да проверявам и така нататък. По-лесно от това няма накъде. Сега, нека да оправим паролата, защото това е следващото нещо, което много хора се пъркат. Когато искаме да запишеме парола, искаме да правим някаква истинска авторизация, реално тя паролата не е дошла като plain text.
ще кажем юзър, примерно аз как съм се кръстил, полето пас, така? User pass е равно на, и трябва да използваме следното нещо, hash 2. make. И тук трябва да вземем самия текст pass или password 2 или каквото сме си решили там. И естествено трябва да импорт на този файл, за да работят нещата. И всъщност вижте сега какво ще стане. Ако, айде да направим гатака 1, направим паролата QWERTY. Така. Добре, поне валидацията работи, това е хубаво. Давай. И имаме отново запис и сега ако видим този запис вътре, виждате ли как имаме един дълъг стринг. В PHP, задължително, независимо на какъв фреймворк, трябва да използвате bcrypt. Заболява устата да го обяснявам това и все още виждам кодове, където дори ми записват паролите в plain text, дори не се направят труда да ги хишират. Значи такива хора, като видим, идва да взема един сетър и да отидем, щупа ръцете и да просто... Разберете, не може целият свят на всяко едно място да пише, трябва да криптирате паролите и ти да ми пишеш паролата в plain text. Не става това нещо. Разберете ли, на някои места това е подсъдно. И това е начинът в Laravel да се направи да криптирате паролата. След това, самият авторизационен механизъм знае много добре как работи с хиширане пароли, бля-бля-бля-бля и така нататък. Но как са с минутите? Една минутка. Две минутки. Да. Добре, дайте първо въпроси. Тогава, защото, ами не, другата тема, която иска да подхване middleware, обаче може би ще направя lightning talk или нещо подобно за middleware, защото няма да ми стигна две минути да го обясня. Слушам. Беше написал for else. Има ли разлика с for each? Коя е разлика? Ето тук ли? Да. Това е синтакс на Blade, на темплейтната система. Начина по който се пише for each в Blade. Ами аз съм писал с for each, пак работи. Ама че няма никакъв проблем тук да се пишеш чисто PHP? В смисъл това е просто Blade? Пак с Blade. Пак с Blade for each. Аз for else ли съм написал? Да. Уби има. Лелей! Добре, мерси за хващането. Едно, да, for else... Сърм. Се изпълнява, това е една така специална ситуация, ако е... Това е комбинация между for each и if. Whatever. Забрави, в смисъл, да. Как съм се объркал? Други въпроси. Слушам. Локализация как се прави? Локализация се прави изключително лесно. Значи имаш папка lang и в тази папка lang, тук мисля, че между другото ще се появи по-добре. По-ясно ще стане ясно. Сега да завалям вече. В ресурс имаш lang. Реално правиш си папка, ако искаш локализация на BG, правиш си папка BG и вътре слагаш файловете с някакво име. Ключ стойност. Ключ стойност. Въпросът е, че ползва на Symfony. Тоест имаш възможност, имаш синтакс вътре, който ти хваща single, multiple, т.е. да дадеш различни текстове за един човек, много хора и така нататък. Така че технически е много лесно, ако знаеш как става в Symfony, става и в Laravel по същия начин, ползва този компонент. Други въпроси? Ха, няма въпроси. Слушам. Не. Значи можеш да мапнеш, ако искаш. PHP Storm има такава възможност да мапнеш структурата ти вътре, но за съжаление няма подобно нещо. Можеш да ползваш анотации. Тоест... директно с Laravel не можеш, има няколко в GitHub, има няколко инструмента, които го правят това нещо, конкретно за Laravel. Да, възможно е, но с външен инструмент сами Laravel не поддържа подобно нещо горе в него. Така, други питанки? Слушам. Филтрите стават middleware. Значи middleware, най-грубо казано, играе ролята на филтрите. Вие създавате middleware, който в себе си може да има каквато и да е била логика. И цялата идея, ако този middleware върне... Ще направя lightning talk после за филтрите. За middleware. Явно ще трябва. И приключвам. Това беше. Благодаря ви много.